Ралица споделя, че съпругът ти е получил предложение от друг национален доставчик за прехвърляне на услугите при тях. Моя съпруг му беше предложено да подпише нов договор с по-добри условия при тях, като ни беше казано, че сделката един път предстои, а след това, че е преподписана вече. Управителят на Networks е получил още над 500 подобни сигнала от свои клиенти. Той увери, че тази информация, подавана от конкурентните телекоми, е невярна. Истината е, че Networks продължава да бъде независима компания, собственост на български собственик, т.е. собственика на компанията е записан в регистрите със своето си собствено име, той не се притеснява да застане с името си пред българския народ, пред клиентите, плаща си данъците в България, за разлика от, вие знаете, много големите телекоми. Максимов посъветва потребителите да не се доверяват на анонимни предложения, а да потърсят достоверна информация от служители на компанията. Първата индикация, ако съответния служител не иска да си постави подписа, нали, написан към конкретната оферта, може би има нещо нередно в съответната оферта. Всички знаете, че всяко едно предложение, което е сериозно, което е основателно, което е валидно, то би следвало да може да се напише на хартия и някой да застане с подписа си срещу него, с името си. Позицията на една от компаниите, за които са постъпили сигнали, е, че след направена вътрешна проверка е установено, че служителите изцяло се съобразяват с коректните търговски практики и етичните правила, което изключва разпространяване на информация, отнасяща се за търговски взаимоотношения между компании. Двете страни вече са в контакт до изясняване на казуса.